една от най-новите рок банди, но с едно от най-лиричните, най-тежките, или какво е звученето на Каторга? Това ще разберем след малко, но първо ще помоля да се представят от сам натам. Иво съм аз. Инструмент? Барабани. Людмат съм аз. Инструментът е бас. Дамата от групата? Аз съм Лора и съм шивачка. Базикам се, аз съм вокала на група Каторга. Иван, китара, най-тежкият от групата. Първо искам да разбера кой командва в тази група, към кой мога да се обърна с въпроса от кога свирите заедно и как се събрахте? Чувата. Към девойката. Шивачката. Свирим заедно вече година и малко и всъщност ние сме съвсем отскоро заедно, но много готино се сформирахме като хора, се разбрахме много готино като музиканти, като идеи музикални. Бързо ни се развиха нещата. Реално сме от година и нещо заедно. И вот само да разкажи за началото на това как започнахте общия си проект, Каторга. Общия проект започна много интересно. Аз след дълга пауза разбрах, че има място за барабанист в групата и бях много изненадан, защото се харесахме веднага, сприятелихме се веднага, започваме да работим абсолютно веднага и след 12 дни след това вече имахме първия концерт и от тогава до сега е все така. Абе, яко! Как ви приемат феновете? Колко участия имате? Колко концерти вече заедно? Еми, общо взето цяло лято обикарахме наляво надясно по цяла България. Феновете ни приемат много радушно, много ни се кефат, за което сме супер благодарни. Общо взето се чувстваме страхотно, фенове се чувстват страхотно на наше участие, което нас много ни радва. Ванка, как определяш стила на групата? Ние всички сме фенове на тежката музика. Разбира се, да. Ми стила е някаква смесица от неща, които на нас ни харесват. В смисъл от Слипнот до Милена. Може дори така да го кажем, да. А във връзка с събирането на групата, да, от една година сме се събрали, но най-важното, което е, че успяхме да се съберем и да влезем в студио и да запишем диск, което е едно от най-важните неща, разбира се. Това е нашия първи диск, Каторга, и за мен е голямо удоволствие да ви подаря един екземпляр. Слушайте го, кофейте. Какво се занимаваше преди Каторга? Каква музика слушаше? Кое те амбицира всъщност да участваш в подобен проект? Като цяло винаги съм слушала тежка музика и това да бъда част от група всъщност ми е мечта от много години. И изключително много се радвам, че имам възможността да реализирам тази своя мечта. Защото знаете, че в България трудно се случват работите и като цяло за рок музиката сцената е малко по-така деликатна. Занимавала съм се с това да пиша, сега пиша текстовете на групата и си правя кефа и ми е много готино. Изцяло на български ли са вашите песни? Изцяло на български са, така решихме, защото по този начин по-бързо стигаме българската публика, по-лесно ни разбират и просто това беше първоначалната ни концепция. Никога не е късно да я променим и да направим нещо и на друг език, но към момента правим неща на български. Независимо дали свириш на барабани на какъвто е друг инструмент, кои бяха групите в световен и в български мащаб, които пичове вас ви амбицираха да се занимавате с музика? На мен първата група стартирах от MTV, майка ми ме зариби още по Bon Jovi, Scorpions и така нататък, но най-вече първата ми група беше Metallica и след това вече те са плеяда от групи, така че цветна е работата общо взето. При теб? При мен са много групите, мога да спомена Dead, Megadeth и всякакви Dead банди, които съм впечатлявал през годините, Cattle Decapitation, какво ли още не, аз съм пълен музикален по мяр принципно, така че
всичко, каквото мога да се сетиме, което звучи тежко, мелодично. Примерно System of a Down също, Slipknot. Занимавате се с музика, може би до голяма степен в свободното си време или как? Това е като ваше хоби. Какво правите всъщност в реалния живот? Аз съм системен администратор, IT. Иво, ти? Да, аз нещо подобно. Айде сега към другата част. Свободното ви време, до каква степен музиката оползотворява денят ви и с какво се занимавате, когато не се занимавате с музика? Аз като цяло основно се занимавам с музика, освен това съм и сценарист. Като цяло в тази сфера се въртя, така че това идеално уплътнява целия ми живот като цяло. Иван, какво е музиката за теб? По принцип за мен музиката е на много голяма част от моя живот. Винаги от как се помня, едно време имах касетки, после станаха дискове, съм слушал музика, естествено тежка музика по време. Аз съм леко възрастен и дори съм слушал и по комунистическите времена. Но да, лошото, че в България не може да се, за сега не може да се изхранваш с музика, нали, ако си подземна група и ако не свириш ракия и чалга, не става да си изкарват пари и за нас е удоволствие и хоби. Вие сте млада група, но със сигурност с амбиции за бъдещо развитие. От тук насетне какво следва? Задай си най-хубавия въпрос. Вашите бъдещи творчески планове. Той е жесток въпрос, нали? Имаме два концерта. Днеска ще свириме заедно с Милена на 6 декември, точно на Никул ден. Мислиме да избухнем много яко. Другата седмица сме в и след това празнуваме Коледа, Нова година и живи и здрави, може и да си запишем още песни, защото много ни кефи това как стават нещата в студио. Лора, как си представяш бъдещето на Каторга? Извънземно, защото той каза подземно, просто. Представям си, че ще си правим кефа, докато е възможно и ще се случат супер готини неща, защото ние сме много отворени хора и много се кефим на това, което правим и надявам се да има максимално развитие за бъдещето. Извънземно, подземно, вашите наземни пожелания на зрителите на нашата телевизия? Това не го разбрах. Ми някакви пожелания трябва да измислиш за Коледа. Как ни учиха в детската градина, да сме живи и здрави. Пожелавам ми да слушат готина музика, да идват на нашите концерти, да се кефят на музикантите в България най-вече. Имаме много качествени банди. Мисля, че не сме единствените. Няма да сме първите, няма да сме последните, така че продължавайте напред, дързайте и това е. Иво, поздравление за нашите фенове, т.е. за вашите фенове и за нашите зрители. Да, аз искам да поздравя всички хора, които гледат. В момента искам да им пожелая наистина едни прекрасни коледни празници, да слушат повече хубава музика, както каза Людмата. И може да е банално, обаче наистина съвсем, съвсем за малко да се опитаме, сме по-добри хора. В момента е Коледа, сега млади и стари. Нека останат с музиката на Каторга.